Здравейте, приятели! Неделя е 11 часа, а предаването е след Звънеца по телевизия Черно море. Днес гостуваме на второ солния офит Бозвели. Аз съм Георги Евтимов и ще ви разведа из коридорите и класните стаи на това училище. Приятно гледане! В рубриката на Учителя с любов ще ви запознаем с една от любимите преподавателки в второ солния офит Бозвели, а именно госпожа Елин Денова. Моля, разкажете ни малко повече за себе си. Ами, родена съм във Варна. Учила съм в това училище. Завърших през 1996 година, първия випуск, гимназия. До тогава беше основно училище и се казваше Вела Бога. Какво мога да кажа? Малко ми е странно, че съм тук като колега на мои бивши учители, класни ръководители. Отнеми малко време да свикна да им говоря на ти. Работата с по-големи ученици, като вас, например, е нещо друго, с което трябваше да свикна. Сега съм преподавала на малки, в прогимназиален етап. И може да се каже, че още съм така в период на адаптация. А освен тази адаптация, по-трудно ли ви е да работите точно в училището, в което сте завършили? Не. Не ми е трудно. Много е спокойно даже. Виждам много познати неща и същевременно неща, които съм забравила и така се спомня. От време на време изплуват спомени. Различни часове, закачки, сбивания. Но в никакъв случай не е по-трудно. Това е една много приятна промяна за мене. А ще изплуват ли спомените, каква учителка, ученичка бяхте, извинете? Да, бях изпълнител на общо взето, не създавах проблеми, не бях от отличниците, колкото и странно да звучи, но бях много, винаги съм била отличничка по английски язик. Това беше предмета, който най-много ми вървеше тогава. А тогава предполагахте ли, че ще се занимавате с това? Не, въобще не ми е минавало през ума. Дори през студентските ми години, аз и почти всички мои колеги казвахме, че няма да бъдем учители. Мисля, че всички станахме учители, в крайна сметка. Мислите ли, че учениците ви обичат и вие обичате ли ги? Ами, да, казвали са ми го. Много е приятно, когато го кажат на мен. Аз също мога да се кажа, че ги обичам, изпитвам много добронамерени чувства към тях, макар и понякога да ме ядосват. Да, обичам учениците. Казахте, че понякога ви ядосват, а вие тях ядосвате ли? Да, случвало ми се. Случва ми се наскоро, в миналата седмица. Неприятно е. Стават конфронтации, особено когато вече говорим за по-големи ученици, които не са като малките да могат да бъдат контролирани лесно, да замълчат, отговарят и се обиждат много лесно също и те. А двойки пишете ли? Да, пиша двойки. Пиша всякакви оценки. Няма оценка, която да не съм писала. Но не съм оставила двойки за годината. Никога. Четете ли книги и какви? Чета книги. Харесвам мистерии. Криминални също чета. Класика съм чела много като студентка. Сега по-рядко. Обичам да чета книги на английски, съвременни книги на английски, за да не си занижавам нивото. Върху това се стремя. Съвременни като Стайнбек, който пише на по-съвременен език? Да. Стайнбек и други. А кой е любимият ви автор? Нямам любим автор. А произведение? Много харесвам Граф Монте Кристо. Александър Люматка ми харесва как пише. Но наистина нямам любим автор или любимо произведение. Разкажете ни малко за детството си. Ма хубаво детство, нормално. Все още живея в блока, в който съм отраснала. Бях част от една голяма компания, не от мои съученици. Съседи. Разбирахме се много добре, играехме различни игри. Общо взето, сега като наблюдавам някои ученици свои, бивши, за какви неща се карат, за какви неща се притесняват, които на мен, на тяхната възраст въобще не са минавали през ума.
се чудя защо се осложнява така живота. Това е за детството ми. Имах детство. Това мога да кажа. А какви изисквания имате към своите ученици? Ох, нещо, което са, с което се справя трудно или не има приоритет. Дисциплина, ако може да кажа самодисциплина, но някои са прекалено малки за това. Самоподготовка, малко по-сериозно отношение към предмета. Прекалено са малки, за да искам от тях да... Те самите да знаят какво искат да правят. Прекалено са малки за това. Едно уважително отношение към предмета ми, към мене. Да влизат редовно в час бих искала. Това, което се стреме е да открия какви са им силните страни, какъв е потенциала им да го развия, доколкото е възможно. Но затова е вече в посочна улица, иска се от тях. А какво бихте ги посъветвали да направят? Ами, честно, сега не се сещам какво бих могла да ги посъветвам. Говорим за деца 5 клас, на които предавам, както и на големи ученици, 12 клас, 11. Какво бих ги посъветвала? Да вземат живота си в ръце, докато е време. Да не се налага после да наваксват с учението. Да имат по-голямо самосъзнание. Да са по-сериозни. В рубриката да се запознаем, ще се запознаем с едно малко симпатично и талантливо момиченце. Може ли да ми кажеш как се казваш? Деница Живкова Илиева. С какво се занимаваш? С пеене и рисуване. А в кой клас си? Втория. Как е в училище? Харесва ли ти? Да, много. Пред училищата не беше така, както сега в училище, нали? И там беше добре. От кога пееш? Не знам много. От много малка. Сега си малка. А сега? Сега пееш, но преди, когато си била още по-малка, си пяла? Да. Пак? Да. Маш много красиви очи. На мама или на тати си се метнала? На тати. В какво семейство живееш? Ми... Семейство и леви. На какви игри обичаш да играеш най-много? Всякакви. Използваш ли интернет? Да. Фейсбук? Да. Не си ли малка за него? Ами... Може би, ама... Ами имам Фейсбук, дори на таблета си имам. На компютъра. А ти имаш таблет? Да. Предполагам, че използваш и смартфон? Да. Окей. Кога започна да използваш интернет и как разбра за него? Ами, мама и тачи ми показаха и тогава се научих стъпка по стъпка. А идваш ли с децата пред блока да си играете? Да. Колко време прекарваш пред компютъра и колко навън? Ами... Когато ми кажат, когато ми се обадят, когато съм навънка, се прибирам, пък когато играя на телефона, на таблета. На компютъра или таблета, когато ми кажат. Или когато аз реша. А коя е любимата ти улична игра? Сържария, паше, нещо подобно? Ами... Всичките са ми любими. Да. В кои компании предпочиташ да се събираш повече? В мъжките или в женските? С момченците или с момиченците си играеш повече? С момичетата. А гадже имаш ли? Не. И не ти и трябва, нали? Да. Сега само учение. Да. По-рано каза, че пееш и рисуваш. Да. Какво рисуваш и какво пееш? Ами, пея
каквото ми кажат, каквото съм научила и рисувам каквото съм научила и каквото ми кажат. Не можем да видим твои снимки, но можеш да ни попееш, нали? Да. Коя песен ще ни изпълниш? Я кажи ми облаче дебяло. Я кажи ми облаче дебяло, о, где идеш, где си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, що ли прави моето чедо мило, с чужди хора, чужди хляб делило. Ти кажи ми, облаче дебяло, жив и здрав, че тук си ме видяло и носи от мене много здраве. Много мина, маничко остана, наближава в село да се върна, да се върна, майка да прегърна. Моля, представете се. Казвам се Даниела Игнатова и съм директор на второ средно общо образователно училище Неофит Бозвели. Какво можете да, с какво можете да похвалите своето училище? Ами ще започна с най-новите неща, които се случват в нашето училище. Последните добри новини, които получихме само преди няколко дни, това е, че спечелихме два последователни проекта на Министерството на образованието. Един е свързан с използването на информационните технологии в училище. Там спечелихме една сума от порядъка на около 20 000 лева, което ще ни даде възможност да закупим за всяка класна стая на учениците от първи до четвърти клас модулна система с интерактивна дъска и мултимедия и лаптоп и също така да дообзаведем един от компютърните кабинети за по-големите ученици. Освен това, спечелихме проект на Министерство на образованието за целодневната организация на обучението на децата от началната образователна степен. Тук сумата е около 10 000 лева, с която ще обзаведем напълно една класна стая, в която децата ще могат да почиват в следобедните часове, когато е по-свободно заниманието. Това са едни проекти, които ние от години правим, но тази година успяхме да убедим Министерството на образованието и тези допълнителни постъпления ще ни позволят да повишим качеството на обучение и задържането на учениците в нашето училище. Освен това, в началото на тази учебна година започнахме с осъществяване на един много мащабен ремонт в училището и създаването на детски център за деца на 5-6 години, които при нас са на целодневна организация, т.е. като в детска градина, сутрин родителите ги оставят и с възможност за почивка и сън след обяд ги вземат след 17 часа. Това дава възможност за едно по-добро обучение на тези деца и подготовката им за първи клас, защото те по този начин се съчетават условията на детската градина с възможностите на училището. Тук те могат да свикнат с обстановката в училище от една страна, а от друга страна ситуацията, която режима, на който са свикнали в детската градина, не се променя. Тези три неща ще ни дадат, тези три проекта, с които ще приключим, нали, всъщност 2014 финансова година, дават едно ново качествено ниво на развитието на нашето училище и съсредоточването му върху две главни особености,
които са свързани и с политиката на Министерството на образованието. Първото това е разширяване обхвата на децата, които са в целодневна форма на обучение, която при нас е до 5-ти клас включително, а през следващата учебна година ще се разшири до 6-ти, ще обхване и 7-ми клас, което е едно много добро начинание. По този начин децата могат организирано под наблюдението на възпитателите си да бъдат в училище, да усвояват по-добре знанията. И второто нещо, втората насока, в която училището получава едно ново качествено ниво, това е работата и използването на новите интерактивни технологии в училище, които не са свързани само с закупуването и натрупването на огромно количество компютри, а с по-ефективното им използване на технологията, а не на компютъра като хардуер изобщо. Какви паралелки имате във вашето училище? Училището в момента разполага с 32 паралелки, които са разположени между 1 и 12 клас. Плюс 3 групи на целодневна организация на деца на 5-6 години. Паралелките ни основно са общо образователни, като в първи клас приемаме паралелки с разширено изучаване на информационни технологии. Възстановихме това, което няколко години не правихме. Сега вече с възможността, която ни даде проекта ИКТ в училище, тези деца ще получат една по-добра подготовка за изучаване на информационните технологии, която стартира в 5-ти клас обичайно по учебния план в другите училища. При нас това започва в първи. Освен това имаме паралелки с разширено, традиционно имаме такива паралелки с разширено изучаване на изобразително изкуство. Те са до 7-ми клас и в училище могат да се видят многото изложби по коридорите. Това са рисунките на нашите деца от тези паралелки. Нека да минем към по-личната част от въпросите в това интервю. Разкажете ни какъв ученик бяхте вие. Сигурно няма да изненада много. Аз бях отлична ученичка. Учила съм в училище Илин Пелин до 7-ми клас, а след това съм завършила математическата гимназия, макар че след това не продължих в областта на математиката. Аз по образование съм учител по история и философия, но и досега считам, че познанията, които съм натрупала в математическата гимназия по математика и по природните науки, ми помагат в живота, включително и в специалността, която имам. А четете ли книги? Непрекъснато. Това е нещото, което изключително много харесвам и обичам. Моята втора професия, по-скоро по ред на получаване, така да се каже. Първата ми професия е библиотекар. И това ми създаде един много сериозен навик да чета. В момента, ако ме питате какво чета, чета последния роман на Людмила Филипова «Войната на буквите» и много така съм впечатлена от това, което чета. Напоследък нещата на българските автори, това, което излиза от български автори, става все по-добро и по-добро и това много ме радва. Кой е любимият ви автор? И ако имате такъв, кое е неговото любимо произведение? Аз много харесвам Дан Браун и съм изчела абсолютно всичко, което е излязло на български от него. Може би Шестото клеймо е книгата, която най-много харесвам от Дан Браун, но и другите му неща са също така много добри. Последният му роман Ад много ме впечатли. Бихте ли цитирали нещо от Дан Браун? Няма да мога в момента да го направя, но така или иначе аз много харесвам този тип трилър, който те кара не просто само да изпитваш напрежение при четенето, но и те кара да мислиш, развива твоите така познавателни способности и от всичките книги на Дан Браун аз съм научавала различни неща, свързани с история, с философия. След това всяка книга, която съм прочела от Дан Браун, ме е карала да се заравям в фактически неща, които съм пропуснала така или иначе. А трудна ли е професията на директора?
Ами, вижте, професията на директора на този етап, директора на училището, е една самоубийствена професия, бих казала, защото директора е фигурата, от която в училище зависи всичко и от която към която в училище се обръщат по всякакви въпроси. Като започнете от това дали текат казанчетата в туалетните и завършите с това какви образователни програми и как да бъдат построени индивидуалните образователни програми на децата с специални образователни потребности. Така че директора е нещо като момче за всичко и трябва да разбира и да отговаря за всичко. Изключително трудно от съвременна гледна точка и особено с тези недомислия, които съществуват в нормативната уредба, сегашната в средното образование, професията на директора става от година на година все по-самоубийствена. Какви изисквания имате към своите колеги, учителите в това училище? Основните ми изисквания, аз тази година проведох една кампания доста голяма, доста широка за назначаване на колеги. Така се получи, че в началото на тази учебна година съм назначила 18 нови колеги. Просто разкриха се нови работни места, колеги се пенсионираха и така нататък. И имах възможност през цялото лято да правя такива интервюта и кампании за набиране на кадри. И много пъти с колегите, с които се срещах в интервютата, им казвах, основното изискване, което имам към тях, е да обичат децата. Защото педагога всъщност се изгражда от любовта към децата и към професията. И се надявам, че съм успяла да подбера такива хора, които не просто са завършили тази професия, които имат в себе си това качество да обичат своите ученици. Всичко друго оттам нататък човек може да го научи. То е свързано с опит. Ако иска да се учи, той може да се научи и да стане много добър учител. Но няма ли отношението към детето, просто е невъзможно това да се случи. Като говорите толкова много за децата, какви са изискванията ви към тях? Ами, изискванията ми към учениците са свързани преди всичко с това да обичат знанието, да обичат да се учат. Много голяма... Децата стават все по-различни и по-различни, все по-трудно може би ние на нас да контактуваме с тях, защото това, което ние сме правили в нашето детство, няма нищо общо с сегашната ситуация. Нещо повече, все повече на мене ми се налага, все повече го изпитвам на гърба си. Ученици, които аз съм учила в училище, било като учител, било като директор, вече са станали родители и техните деца учим сега. Така че развитието на поколенията, при това развитие на поколенията е нормално да има такива разлики и толкова много, така да не можем така да си кажем да се срещаме, но любовта към знанието и желанието да се развиваш е нещото, което дава импулс на всеки да учи и това е всъщност основното ми изискване към учениците, които постъпват при нас. И за финал на рубриката директорът каза. Какво всъщност казва директорът? Ами, директора на Второ соло Неофит Бозвели казва: бъдете ученолюбиви, работете, успехите и доброто ще дойдат след това. Благодаря ви. Време за реклами по телевизия Черно море.